Добро утро, приятели! Часа е към 8:30. Спах доста зле, но съм ме запушен в момента, може да звучи ужасно, но продължаваме към Равногор и съответно Червената скала и Бекови скали. Така че сега ще си оправя много набързо багажа, защото имам около 10 минути. И така, тръгваме. Айде. Положението е без статив. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire, that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? Има пешеходци на пътя, да знаеш. И много дупки на някои завои. Да, се струших, ама съм им нагоре сега се оправи пътя, ама имаше едни пешеходци, внимай. 3 човека ходят. Кое? Само направо, да. Айде. Пътуваме. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. Значи условията са страхотни. Продължаваме към Червената скала. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass Супер е tonight. ситуацията. Toast to freedom in the Caribbean. Добре сме. In the Caribbean, yeah. Dance, smoke, fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end. Продължаваме. Let me tell you one time that our Червената скала. Всичко ли вземе? There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. There won't be one more time, so we're gonna do this tonight. Дойде време да се тръгваме. Следващата спирка е Фотинските водопади, обаче според местните пътя, който е от Равногор за Фотиново, е непроходим дори за джиповете.
така че минаваме през Пещера и на някакъв разклон за нова махала или нови махала се взима пътя, който трябва да е асфалт. Положението е малко тегаво дори на пътя за Равногор. Има огромни трапове на пътя и много често се налага да влизаш на срещното в някой завой, за да ги избегнеш, което пък е много опасно, така че трябва да е внимателно. Дойдохме до Пещера и съвсем случайно открих най-луксозния хотел на света. Хотел Пещера, над 10 звезди със сигурност. Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone tells you feel alive, it gives you everything. Just like you took me by surprise, made me complete. You changed my life. Супер екипа. На водопад номер 1 сме, затова не знам колко се заслужава да минеш през този път, за да стигнеш до там. Изглежда готино, ама ето там май се вижда. Това беше пътя, по който минахме до този момент, който въобще не изглежда много безопасен и не беше. Но благодарение на това лъже, което се отпънали, е значително по-лесно. Положението е последни напани. Вече бъркам стъпалата даже. Дай си купим един апартамент и тук. В Фотино малко да се преместим.
Здравейте, приятели! Благодаря ви, че отделихте от ценното си време да останете с мен и с нашето лично преживяване и нашите походи. Местата определено си заслужават и ако искате да ги посетите, имате нужда от някаква информация, не се колебайте да пишете долу в коментарите, с радост ще отговоря на всеки един от вас. Благодаря ви изключително много, че останахте до самият край на клипа и че отделихте от ценното си време да изгледате нашето пътешествие.